Започна изграждането на тролейбусно трасе, което е реално удължение на тролейбусна линия номер 5. С една спирка ще бъде удължена тази тролейбусна линия и от Младост 1, където сега е обръщалото, ще бъде продължена до Младост 2 през новата пътна връзка, която беше изградена в последните години. Като реално това е първото ново тролейбусно трасе, което се изгражда последните 20 години в София. Отсечката е около 700 метра, не е кой знае колко дълга, но реално ще даде добра връзка на Младост 2 с всички централни части на София, тъй като тролейбуса прави както връзка с метрото на станция Младост 1, така и с цялата централна градска част по Васил Левски, по Патриарх Евтимий. Съответно очакваме в рамките на месец да бъде изградено това трасе, тъй като става въпрос за изграждане на контактна мрежа и поставяне на нови стълбове, и това, след това вече ще бъде удължено маршрута на самата тролейбусна линия. Колко струва това на общината? 600 000 лева е бюджета за изграждането на тази тролейбусна отсечка. Започна ли изграждането, т.е. поставянето на контактно-кабелната мрежа в квартал Лозенец на мястото на шестицата трамвай? Към момента не е започнало. В момента там правим ръчите, тъй като първото нещо, което ще се започне, това е ремонта на булевард Арсеналски. Това ще се случи, предполагам, в средата на месец август. Като в момента колегите извършват промени в проектните работи, както по каналната част им предвид комуникациите подземните, така и по съответно стълбовете, които ще носят бъдещата контактна мрежа, така че те да са стиковани и уразмерени и съответно да може да се пристъпи към изграждане на тролейбусната линия във възможно най-кратки срокове. И нека да уточним точно къде ще върти тролей петицата, както казахте, в Младост. Това обръщало ще стане неизползваемо ли? Сегашното обръщало, което се ползва от ролея в Младост 1, там ще продължат да обръщат линии 113, 111, 4, а съответно тролейбус номер 5 ще върти на обръщалото в Младост 2, където в момента върти автобусна линия 306. Това е при китайското посолство ли? Не, китайското посолство е тук на Джеймс Балчер, бе. Не китайското, има едно посолство там. Там е старото обръщало. Новото е през моста, през новия мост, който беше направен над Андрей Ляпчев в Младост 2. И съответно на действащото обръщало на 306.